Тък му се върнах от тренировка и имам няколко часа. И след тях първият разговор с потенциален клиент. И честно казано, много се вълнувам. Тренирам не само за тялото, а тренирам и за ума, за да вляза в правилното състояние, защото когато предстои нещо важно, тялото и главата ти трябва да са на едно място. И те в момента са да умиротвориш ума. Така го наричам аз. Преди малко повече от месец а, бях в много различно място. Бях объркан, изгубен и не знаех на къде да поема. Дори си задавах въпрос, дали изобщо това, което правя, е правилно до такава степен. Дали изобщо има смисъл? И тогава, всъщност, аз се молих за яснота. А, но разбрах нещо. Яснотата не идва докато чакаш, идва докато действаш. Ако си представим, че животът е като един пъзел и всеки от нас се опитва да го нареди по някакъв начин, без да вижда цялата картина на кутията. Единственият начин да продължиш е да продължаваш да слагаш парчетата. Едно по едно. Защото с всяко наредено парче, картината започва да прилича на нещо. Така се абсорбира мъдростта на живота, според мен. Не от книги, не от съвети, а от собствените ти действия и последователността от тях. Защото нищо от този свят не може да се научи така, както обстоятелствата, които създават последствията. Баща ми ме е научил на това, че той ми казваше така: ти си отговорен за собствените си действия или бездействия. Аз бих добавил само едно нещо към това, и то е, когато си изгубен и не си сигурен, всяко действие е по-добро от бездействието. Грешното решение те учи, а невзетото решение не те учи на нищо. Ако някой ден бъдещите ми деца гледат това, нека това да е нещото, което да си вземат. Имам правило. Предварителната подготовка предотвратява провала. Не се появяваш на бойното поле неподготвен. И точно за това следващите часове ще се посветя на едно единствено нещо. Да се подготвя така, че когато започне разговорът, да няма стрес, на който нямам отговор. Да няма изненада, за която не съм мислил. Имам изготвен договор, булет поинтове за разговора, готов кик-оф имейл, който ще изпратя до 60 минути след края на срещата, одит на бизнеса им, конкретни флоуве, конкретни решения, а не просто общи приказки за AI. Реално това е подготовката и сега ще покажа как съм се подготвил. И ето какво съм си направил за подготовка преди разговора. Първо, кратък прототип и примерен сайт. Една страница Pilot план, какво точно ще направим в първите 14 дни пилотен план, и Access Checklist, какво ще ми трябва, ако каже да клиентът. Мини Audit PDF, 1-2 страници, 3 флоуа, Access Checklist, договор за пилотен проект и внедряване на автоматизирани бизнес процеси, тракер действия след това и kick-off имейл след разговора. Правил съм си една папка с всичко необходимо за разговора. Това е overview-то. Сега, доста интересно това, което ще покажа. Първо, това е договора, който съм изготвил. Няма да задълбавам. Не е нищо особено. Но ето и скрипта на разговора, който ще следвам, съответно. И най-вече, първо, ето това бебче, пилотен план за първите 14 дни. Конкретни и ясни действия, какво да очаква клиента. От 1 до 3 ден, от 4 до 10, от 11 до 14, в обхвата, какво получаваш в края на 14 дни.
и кога започваме. Така, това нещо според мен е ключово, за да може да даде яснота и спокойствие на клиента от среща. И другото нещо е какво очаквам аз за замяна. Чеклист, какво ще ми трябва, когато започнем работа. Достъпи до системите, материали и съдържание, данни и сегментация, хора и процес. Това са двете конкретни неща. Access Checklist, какво ще ми бъде необходимо, и пилотния план, какво клиента да очаква в първите дни. Така че сега остава само да запишем първият клиент. И искам да кажа нещо. Имам увереност в това, което предстои. Не от арогантност, не защото всичко е сигурно. Нищо няма сигурно. Освен данъците и смъртта, нали? Но когато знаеш на какво си способен и знаеш, че си дал всичко от себе си, нещо вътре се успокоява. Не се плаша от откази. Те са част от процеса. Винаги ще бъдат. Но когато си подготвен, когато си честен, когато наистина искаш да помогнеш на човека срещу теб, няма как да не бъдеш възнаграден. Да, може да не е веднага. Това е почти винаги сигурно. Може да не е днес, може да не е утре, може да не е следващата седмица, може да не е след 6 месеца, но това нещо ще се случи. Ти ще бъдеш възнаграден и когато това ще се случи, това ще бъде правилният момент. Остават броени минути до началото на срещата и тук с мен съм си взел моят тефтер, в който ще си водя записки по старата школа на въпросите, които ще задам по време на срещата и да видим развоя на това историческо събитие за мен. Дали ще успея да подпиша първият си клиент за моята нова компания Kinetics AI. Много се вълнувам, дори не стръхнах в момента, нямам търпение. Така, ето ме, подготвен, спокоен и готов за разговора. Ще се върна след разговора. Започваме. Let's go! Добро утро! Здрасти, Георги! Привет! Привет! Благодаря, че отдели време. Може на ти, нали? Да, супер! Супер. Да, разбирам. Добре, аз ти предлагам да преминем към основната част, за която се разбрахме. Да ти разкажа като цяло каква е идеята и ако ти харесва, нали, накрая, може да решиш дали да продължим напред или не. Като цяло идеята ми е проста. Първо в началото да разбера как минава процесът, какво представлява, как кликнахте. Благодаря ти за което и те поздравявам за начина, по който тръгваш, тъй като специално в тази сфера, с която си тръгна да се занимаваш, повечето не искат да дават никакви гаранции за нищо. Общо взето казват какво трябва да се направят, но нищо не могат да ти обещаят, което аз не съм съгласен, че така. Нали, повечето фирми, особено по-сериозни маркетингови фирми, нали, няма как да предлагаш услуга и да кажеш то не зависи от мен. Да. Нали, трябва да имаш някакъв гарант, така че начинът по който да се стабилизираш на пазара е много правилен според мен. Първо даваш, за да получиш. Като допълнение, нали, ако всичко е наред и на нас това нещо като услуга ни хареса, предимството, което мога да направя, тъй като аз съм занимавам с естетична апаратура от 11 години, 12. И в България съм бил, нали, търговски директор в фирми, които работят с страшно много естетични центрове. Тоест, ако ние цялото това нещо го завъртим и то заработи, наистина има смисъл, мога да ти дам много топли референции към работещи центрове, с които най-малкото, което е да ти даде шанс да го пробваш. Да, моята философия е такава, че за да се позиционираш на пазара, първо хората трябва да видят някаква стойност в теб и не е конкретно и не е редно
да искаш нещо в замяна, без да си доказал определени резултати. Съответно, за това и подходих по този начин, като аз няма да искам нищо в замяна, освен обратна връзка, откровена, честна. Ако не работи, окей, не работи, нека се подобря, да видим как мога да го направя и после може да е по-добре, съответно. И просто исках да разбера по-добре процесите, които са при вас и как мога да бъда полезен с системите, които бихме могли да изградим. И за тази цел искам да ти задам няколко въпроса относно процесите в самия бизнес, как се случват, за да видим в последствие как биха могли да се автоматизират тези неща. Окей. Аз имам около 25 минути максимум, така че ако искаш да преминем към това нещо, мога да ти кажа, че ние имаме такава, може би си видял, сайт за записване. Там, когато някой... разгледах сайта. Там, когато някой ви пише, да кажем дали в социална мрежа, дали чрез си запише час, колко горе-долу време отнема, за да му се върне отговор на човека обратно, потенциалния клиент? И кой поема комуникацията? Опцията да се запишат онлайн, което е странно за мен, но те предпочитат или да звъннат, или да пишат на Viber. Тоест, ние нямаме такъв период. Много рядко пишат в Instagram или в Facebook да запишат час. Общо взето, наистина е по-рядко. Когато бях в България, тъй като аз имам достъп към тези неща, или аз или майка ми, сравнително бързо се отговаря. В момента аз не отговарям, защото ако го отворя и го видя, тя няма да излиза като непрочетено и съответно може да го пропусне. Добре, а имате ли случаи, в които, когато клиент е доволен след това и просто изчезва и не се връща? Имате ли такива системи, които го подсещат да се върне или да оцени това услугата, която сте му предоставили? По принцип в тази софтуер, с който работиме, съм направил такива темплейти, като се запишеш, да вкараме в системата да има активационен имейл, защото се опитваме да събираме имейлите. Това е хубаво, да. И там да можеш да го изпратиш, те да те оценят. По имейл? Ти получаваш темплейта, имаш линк и ти можеш да напишеш ревю. А ти по-рано спомена, че тъй като във Велико Търново не използват много имейл и не се записват чрез сайта или социалните мрежи, главно звънят по телефона. И реално по този начин биха могли да го оценят. Ако се изпраща съобщение, което е по телефона им за оценка и как се почувствали след самата процедура, би ли било добре за вас това? По-добър вариант? Може би, не сме го пробвали, защото всеки СМС, и напомнянето, и след това, и фоллоуъпа, който ще има, съответно ще се таксува към тебе. И примерно, ако имаш, да кажем, 100 записвания, имаш 100 подсещания за СМС на месец, сега в момента те, примерно, биха станали 300. Да. Но това ще се скъпи в... Да, разбирам. А като стойност, предвид това, че ти си доста предприемачески насочен, кое има по-голяма стойност от двете неща? За по-добра репутация и да караш клиенти да се чувстват доста специални или да редюснеш коста, който е за SMS-ите? Не, винаги добавената стойност е много по-важна, стига тя да има смисъл, да се конвертира по някакъв начин. Да. И другото, което трябва да се направи така, че да не се пресоли, както се казва, манджата, защото много фоллоуъп, някой път хората се почват... Да, разбирам какво имаш предвид. Да. Защото, примерно, тук в Щатите, например, ужас, тук се пази това нещо, защото тук те спамят за денонощно за всичко. Сега да видим дали съм те разбрал правилно. В момента основният процес, хората се свързват с вас, примерно по телефона, защото им е най-лесно от Велико Търново, но нямате напълно систематизиран фоллоуъп процес за всички записвания. Имате CRM система, предполагам, и повторни процедури и ревюта, които оставят. Реално фоллоуъп процес, който след като клиент се запише при вас, после го проследявате няколко пъти
за това как се чувства след процедурата и за ревю на самата клиника. Това нещо... Нямаме автоматизиран процес. Нещата, много от тях ги правим ръчно. Например, ние не използваме много добре софтуера, между другото, но по принцип там имаш опция, за да видиш пациента, ако не е идвал от 6 месеца или 7 месеца след последното си посещение, ти можеш да филтрираш тези всички клиенти, да изпратиш съобщения на тях. Но това трябва да го направиш ти, нали? Пак ръчно, реално. Да, в смисъл трябва да влезеш през софтуера, да ги филтрираш и ако решиш да ми изпратиш нещо, го правиш, но трябва да го направиш ти. Ако това нещо, нали, се автоматизира, със сигурност би било по-добре. Нали, просто трябва да се сетне по някакъв начин, ако някой е дошъл на консултация и не се е записал след това, следващите, примерно, там някакво време да има фоллоуп. Хора, които са били, примерно, правили с процедури и повече от 6, 7, 8 месеца, нали, не са дошли, хубаво пак да се напомня по някакъв начин. Разбирам, че това е основна болешка на това нещо. Това нещо реално лесно може да се реши, защото знам, че понеже и моята приятелка, нали, е ходила на такива процедури, знам, че понякога са през доста голям период от време този тип процедури, месец-два, и хората забравят, ако не са си записали. Което, нали, води и до пропуснати ползи, нали, за бизнеса. Добре, аз реално това, което бих предложил, да не е някаква голяма система от първия ден, нещо просто, по-разумно, да започнем с малък пилот, с 3 конкретни неща. Примерно автоматичен фоллоуъп след като имат запитване, напомняне за следващата процедура, нали, да направим и одит съответно как в момента се случват нещата, дали какъв е синхрона с CRM системата, която използвате, и събиране на ревю и реактивация на стари клиенти, нали, което е това нещо. Това е такъв 14-дневен пилот за това нещо. Целта не е да сменяме нищо в целия бизнес, да изградим малка работеща система, съответно, която проследява част от клиентския път и съответно ще спести тази ръчна комуникация. Като аз съм подготвил конкретно какво ще ми бъде необходимо от ваша страна, подготвил съм и такъв малък, кратък договор, за да направим нещата професионални, всичко да си го има черно на бяло и съответно в процеса на работа какво може да очаквате вие от първи до трети ден, след това до 7-я ден, до 10-я ден и до 14-я ден, за да сте наясно, защото за мен, аз смятам, че най-важното нещо е да имате яснота, нали, какво се случва и постоянна комуникация с нещата, и ако има нещо, веднага да се оправи и да се изкомуникира, за да може да се подобрят процесите. То ще изтече в тези, така се каже, пилотен период и в момента, в който трябва реално да видим как работи, тогава ще трябва да се доплати ли как да успявам Не, нищо подобно. Идеята не е нито да доплащате в момента, нито нищо, а да тестваме цялостната система и да в процеса дори да я подобряваме. Да видим къде има примерно ликове и да подобриме процесите. Защото в моя полза е да направим перфектен продукт, който да служи перфектно за вашия център. Защото така или иначе аз в момента стартирам, аз нямам полза от това вие да не печелите и ти да не печелиш от цялата работа. Нали? Аз съм много отворен към това нещо, искам да го пробваме. Спомена дори, имаме крещяща нужда от сайт. Спомена, че и сайт май се занимава с нещо подобно. Да. То, за да стане добро от цялостното преживяване, просто трябва да се промени драматично нашия сайт. Да стане много по-лесен за работа и така нататък. Това също ми е интересно, ако имаш ли готови изготви? Има какво да се работи върху тях с интеграциите. Просто образно някакви видове имам. 2 или 3 варианта, нали, изготвих. По-различни, нали, съответно от вашия, като с обратна комуникация между мен и теб, със сигурност може да направим най-добрия
сайт, но си отнема работа. То със сигурност няма как да, нали, аз да дам цялостното като обратна връзка. Въпрос, че трябва добре да се налее цялата евентуална информация и всички така бутони, така да се каже, да могат да бъдат максимално удобни за работа, така че много по-лесно да се намират, защото доколкото съм говорил с хора, просто много трудно се намират нещата, които трябва да има в сайта. Да, напълно го разбирам. Даже понеже напоследък има доста нашумели интерактивни сайтове с много готини 3D анимации, може да направим нещо подобно. Аз да ти изпратя някакви варианти, съответно ти да ги прегледаш и по този начин да изградим нещо готино. Ами, супер, отворен съм, и те имат някакви такива интеграции. Ще ми е необходимо точно какво ти ще имаш нужда от наша страна. Ще ми е необходимо да ми кажеш какво ни може колко време ще отнеме и какво може да очакваме, нали, като ефективност, така да се каже. Да. Ще ми е важно да знаем това нещо, колко би струвало. И уебсайта. Значи тези 4 неща ще са ни важни да ги знаем в аванс, долу, все пак, за да знаем за какво става въпрос. Значи това, което в момента ще ти изпратим на имейла, е Access Checklist, това, което ще ни бъде необходимо на мен за цялостната работа. Пилот плана за следващите 14 дни, какво може да очаквате. Аз държа много на откровеността. Нали, съответно, вие сте първата клиника, която така... Нали, има още отзовали се на положителни, но първият разговор, нали, съответно е с вас. Има още положителни отговори, с които ми предстоят разговори, но за мен е изключително удоволствие. Усещам готина енергия между нас и това, че можем да се сработиме, за което съм изключително щастлив. Наистина, аз имам нужда от това нещо да го скелна 100% и ако ми помогнеш в това отношение, наистина за такъв по-малък бизнес ще мога да бъда полезен за доста други. Трябва да сме си взаимно полезни, така или иначе. Познавам клиники в цялата страна, така или иначе, и то хубави, така че ще мога да ти... Страхотно. Ще можеш да се казва 5 до 10, може би, ако всичко е наред, да го предложиш това нещо, да си намериш клиенти, които да ти се плащат. И да, това, как се казва, хареса ми подходът ти, ако наистина ни помогне за това нещо и наистина то работи. Ще дам всичко от себе си, за да мога да доставя най-добрия експириенс, нали, който е възможен, така че да може да се сработим и, нали, вие да останете доволни, защото това наистина е да сме си взаимно полезни и е win-win ситуация, в която наистина се надявам да изкараме възможно най-доброто от нея. Супер. Добре, в такъв случай подготвим ги тези неща. Много ми е важен и за сайта, за всичките неща, които ги изборих, да може да ми ги поднесеш, да ги разгледам хубаво и веднага, като имам възможност, ще ти отговоря. Да, значи сайта, ще ти изпратя необходимите неща, които да очакваш, чеклистите, примерния договор и какво може да очакваш. Да, супер. Добре, Георги, много ти благодаря за отделеното време и ти пожелавам да имаш един продуктивен ден. Благодаря. Хубава седмица. Чао. Yes! Имаме го! Толкова съм развълнуван, че направо ми потекоха сълзи. Не мога да повярвам каква емоция е това нещо. Просто вау! Разговора мина успешно и не мога да сдържа емоциите си. Наистина, това е най-хубавият ден, който съм имал от не знам колко време насам. Преди малко повече от месец не знаех на къде да поема. Сега седя тук с първия си клиент. Не защото животът изведнъж стана лесен,
Труден е и ще става все по-труден, но това е нормално. Просто не защото става по-лесен, а защото продължих да нареждам парчетата от пъзела. Дори когато не виждах всъщност цялата картина. И знаеш ли какво? Картината започва да се вижда. Страхът не изчезва, когато си готов. Изчезва, когато решиш, че си готов. А аз реших.